Аз съм ЕГ, канала ми се казва... да. Здравейте хора, аз съм ЕГ, канала ми се казва ЕГФ. Мимито. Здравейте хора, аз съм Мария БГ. Днес снимаме Minecraft Skywars не? И от телефон съм... Що не мога да чупа? Сама съм в Skywars без мои приятели. Почвам направо паркур, после... Skywars. Да ви кажа, не съм чак толкова силна на... Пичо и аз няма игра в The Pack. Отивам Skywars. При клипове. Че ще ми кажа? Аз се опитвам да влеза в Skywars. Да, Халю БГ се опитва да влезе в Skywars. И хора, долу в описанието ще кача линка на Skywars или на Survival Game. Аз пък не, защото хората ще го знаят. Малко не го знам. Нали от това Айде, в нали от това клип ще го видят. Халю, чакай. Да. Ама млад. Не съм чак толкова добра на паркур, но стигнах до Аз стигнах до четвъртия кораб почти. балона. Също. Кораб. Аз се там на балона, умря. На първия. Стигал съм до втори. Сериозно? Его, Сашо е много по-добър от тебе. До това го бих два пъти. У нас. На паркур. Да, на паркур. Ма той ме е бил два пъти на бой. На боля. Но в Майнкрафт не е истинското. На истинското. Аз го бутам. Мале хора, тук става лошичко. Чакай, ма. Не. И хора, в Skywars сме! Его, чакаме се от спална. Аз чакам на първия Skywars. На първия джъмп. Първото паркуче. Пичи, не виждам. Не го виждам. Аз се брат. Найс джъмп ми показва. То гледайте тук какво ми пише понякога. Но е към то. Дисконектвах само, брат. Skywars. Как не мога да скоча, бе? Не само дисконектвах. Брат, аз купо не мога да скоча, бе. Мати сила на това, бе. ЕГБГ скача. ЕГБГ ще стани заек. Пичове, вкъщи имам заек, мога да направя ревю на него. Да стане Майка ти, как не мога да скачам, бе? Аре, тихо е, Мимо! Какво да направим, че не можеш да скачаш? Не трябва да ти слушат глупостите хората. Майка ти, не слушат глупостите, бе. Ще си слушат. Ето го първия балон, хора. Почти стигнах. Ето го. Его, какъв е снимаш? Той. Бат, те си снимаш, прехвърна. Аз влизам в това. И сега и оттам ще падне. Може и това да направя, бе. Само вече така. Хора, в ето вмъкне. Дръпни се, бе! Лоу ми пиши. Ето ме на първия балон, пичове, с някакъв печага тук. Мен защо не ме пуска, не знам. Ай, хора, влизаме вътре. Опа. Упси. Печагата падна. Горкия. Някакъв падна ще да... Ето ме и на втория балон. На втория ли? Да, ето. Не. Ето, ако искаш да ти покажа първи. Не бе. Халю, на втория балон. Да. Отивам го на третия. Майка ви. Не, аз паднах. То в гръб напочна. Майка ти, аре, бе от това. Я, пушваме Skywars-а.
паднах, няма нищо. И хора, не забравяйте в това. Това е. Там където са писали. Да, в коментарите да напишете някакви предизвикателства, нали, например, вкъщи някакви предизвикателства да правим. С Мими, Сашко, Халил, Полито. Някакви с бомбонки, за чалендж в интернета може да си ги поръчам. Да ги правим. Да. Ако искате, може и с ласаби пробваме. Да, бе, ласабито на мен ще ми сгори устата, бе. Аз пробвал на сандвич. В София, като хорихме. С тати, мама, аз и кака. И моето сладко зайче да го купиме. Да го купи кака. Те ме върнаха така, че. Не. Буквалната грешка паднах от земята. Аз Скайлас. И дет някой го преби за малко. Халил? Абе, този балон дълго е първия. Първият балон е най-далеч, само това ще ви кажа, хора. Паднах, не скача героя. Айде ти, само махат от това, бе. Хора, аз влизам също да игра Skywars. Аре го. Разплезнах. След 2 секунди почваме. Почнахме, сори. Бум. О, мега якия мап. Какъв е? No? Вземи си багажите. Тихо е, аз пускам се взема. Хора, аз имам такива, как се казва? Гащички? Не, ачивменти. Мога да взема меч. Good luck! Късмет ли? Пак го дисконектнаха. Остана това и не знам. Не, по-скоро стана от теб. Хора някой да правим. Не ми става, че го спреш затова по-хубаво. Не, още няма го спирам клипа. Как ще спираш клипове? 7 минути, че е повече. И вратва, 7 минути като не. О, моя мап е доста брутално тъпна. Това е най-тъпния мап. Халю се върти. Къде се въртиш, бе? Портало. И пак го дисконектнаха. Чест! Нямам меч! И хора, това мога да губя, защото няма меч. Ай, тук плиз меч. Yes, братва! Горе имаше стрелина. Сега кола не е нужен. Найс джъмпле. Сам да слушат кащата там. Халил. Сорка, бат. Сори, ама писахме на лайфа да дисконекта. Да. Най-тъпата игра в света, знаете ли коя? Не е Clash Royale. Тя е почти най-известната. Хора, има нов апдейт в Clash Royale, сигурно е 4 са 4. Да, бе, хора, бахти якото е. Ей, се направо, хора. Спирам за малко клипа. И направо влизам в Clash Royale. И аз ще снимам много яко. Защото това е брутално якото, хора. 4. Не, майка. Не! Хора, Аз правя джъмп. нарочно ще падна. Няма падам нарочно. Ще бъде долу някакви. Да го идя какво прави. В апдейта ли е? Да. Влиза ли, бе? Бача е ляка. Сега не виждам нищо, май. Ох. Хора, извините ми. Виж картите, нещо. Изпробвали сме го. Изпробвали са този нови апдейт с 5 ТДК и 2 в 2. Хора, нали знаете, 2 в 2 не е ново. Защото нали в Clan Battle го имаше 2 в 2. Аз този нещо от цвета. Не пояха вече. Да спадне. То с приятел. Ай, чакам то в оранжевия пичуй. Хора!
никой не може. Намерям за стотки. Абе, от тук. О, кифличка! Кифличка. Яде ми са кифла. О, сещаш се. Яде ми са много кифли. Знам. Просто егето... Ще кажа на тати да ми вземе една кифла от магазина. Но кажем бе. Тати! Умрях! Даже сега ти намериме от тук, от магазина, някаква кифличка. Кифличка. Кифло, каре си маш, тайзам. Ти в Survival Game си? Кой че как сме тървали? Еми влизам там вече. Така ще ги правя. Хале, пусни стрели, бе, бате. На спир гоблини, кой пуска торнало, бе? Ти. Не, аз те пускам. О, майко, имам вече лък. Аре си за топка. What? Аз ли? Победих ли? Не, махнах го от сървъра. Ха-ха. Тома нямах стрели. Ай, стиктир, бе. Хора, Чуй. сега ще спът. Моя клип стана 11. Що малко. Хора. Нема дискове, твои молеца. Ими хора! Ами нека Хора, влезем ще да спирам пакта. клипа. И сега ще направя още един клип. Clash Royale. Много съм слаба. Ръката Така. ми. Абонирайте се. Лайквайте клиповете. И не лайквайте клиповете. Коментирайте. За EGF не лайквайте клиповете. Лайквайте! Ще Хубаво, хора. изям иначе! Айде, чао. Аз съм в да пакта. Аре влизай в да пакта, моят сървър. Не. Калка. Откъде дойде тази книга? Хай, някой каза хай. Бай, бе. За това моето летен сок още не се е разпил. Болтов клип. Его. Тук ми е. Значи на тебе ще е там. На тебе ще. Айс. Аз ще го кача. Стига, бе, за какво ма пуска на животи, бе? Хале, стига си умирал и ти, бе! Гаме моде 2, Его, качи го, бе. Утре. Не, бе, го сега го кача. И пичи! Паузирам клипа за... Не, просто ще свърша клипа тук. Да убия тази кокошка. За последно. И хора, не забравяйте... За пак му забравих. Коментари. Да, в коментарите пишете предизвикателства, бимбо за чалендж, някакви си въпроси и отговори и такива неща. И да не забравяте да се абонирате за EGF и да лайкнете клипа. Това беше от мен. Днеска може да има на Clash Royale. И... Чао!